Здравейте! Правя това видео, за да отговоря на често вече задавания ми въпрос какво остава да се направи във връзка с интеграция на еврото във вашите търговски системи. На 90% се приключи с етап 1, който е на касовите апарати, фискални принтери, всички фискални устройства, да се смени фърмуера, софтуера, за да може вече самият принтер или касов апарат под лева да изкарва по курс, фиксирания курс, да изкарва и евро цена на тотална сумата. Това беше първа стъпка, на 90% е готова. Ако има клиенти, които все още апаратите им не са актуализирани, нека да звъннат, да потърсят контакт, за да актуализираме и техните устройства. От тук нататък следва следващия етап, който е вашите софтуери. Всеки, който ползва търговски софтуер, независимо какъв е, този софтуер трябва да се актуализира, така че да може януари месец автоматично да прехвърли цените си от лева в евро. Което какво означава? Хубаво е вие да потърсите контакт с фирмата, която поддържа в случая за нашите клиенти, да се обърнат към нас, да актуализираме техния софтуер. Това е хубаво да се направи в диапазона, дето се казва, от сега до края на ноември, може би. Защо го казвам, че е хубаво от сега да се направи? Защото ако имате доста стара версия на софтуера, който ползвате, независимо кой той е, актуализацията до последна версия ще бъде и за вас от няколко дни, как да кажа, ще има разлика, буквално все едно да смените стар софтуер Windows с нов Windows. Визията може да е малко по-различна и вие имате време да свикнете с това нещо. Затова е хубаво по-отрано да се направи. Ако го направите в последния момент, за вас това ще е някакъв излишен стрес. Особено когато вече и цените ще се сменят. Защо се налагат тези актуализации? След актуализиране на софтуера автоматично на 1 януари, той има въведени 3 дати, както в касовите апарати. 1 януари 26 година, 31 януари 26 и 1 януари 27 година. Какво се случва на тези дати? На 1 януари 26 година ще си обърне цените от лева в евро. До тогава новите версии ще визуализират, ако имате клиентски дисплей, примерно, ще визуализират цената и в лева и в евро. На 1 януари ще се обърне това нещо, ще стане евро първа цена, лева втора. И съответно вашите цени всички в софтуера вече ще са евро. И на 31 януари 26 ще спре менюто, тук не се изразих правилно, менюто, в което приемате разплащания, когато приключвате сметка, в рамките на този един месец ще ви показва и платено в лева, и платено в евро, в зависимост как взимате парите, и ще ви изчислява рестото в съответната валута. След 31 януари вече ще виждате само евро на платено в, така че да не се обърквате и вие. А след края на 26 година, на 1 януари 27, лева ще изчезне от всякъде, няма вече да се изобразява като втора валута, евро сума, лева сума, ще бъде само евро. Това е всичко. Просто препоръчвам да потърсите контакт, за да може вашите софтуери да се апдейтнат. Това е всичко. Благодаря ви.